се вече нашите икономисти. Добър вечер, казвам. Илия Ленгорски, Румен Галабил, Борис Петров, добре дошли. Тази седмица Министерството на финансите пусна на пазара двете нови облигации. 7 годишна, 12 годишна. 2 милиарда евра се взеха. Милиард 900, да, без малко. Лихвите по тези заеми са доста ниски, доколкото разбирам. Тоест, добър момент да се взимат заеми, защото лихвите в Европа са нулеви и отрицателни даже. Апетитът на пазара беше голям. Купиха се добре облигациите. Какво означава това? Министерството каза, че емисиите са успешни. Те са успешни, нали? Минаха добре. Какво означава това? Разтълкувайте ми какво се случи. Аз преди да го разтълкувам, ми позволиш един виц, докато готвехме днеска предаването, попаднах на нещо смешно във Фейсбук за икономическата ни политика, че била като художествената гимнастика. Обръчи от фирми, ленти, прехвърляне на топката, вълна програма с медиите и накрая съчетание с бухалки. Сега, ако минаме към сериозното, нашата икономическа политика през последните години, общо взето, разчита на това, че правителството ще усвоява европейски фондове, ще стимулира чрез тях икономиката и ще харчи дефицитно, т.е. повече, отколкото може да събере чрез данъци. Беше ненудимо, тук каза, че дефицита намалявал. Еми, последните 7 години сме си се на дефицит. За да може да се финансира този дефицит, трябва да се вземат заеми. Чухме много гласове, колко страшно, нов заем и така нататък. Ама този заем, той си е гласуван с дефицит из цялата програма в бюджета. И този бюджет беше подкрепен доста от представителите, нали, на различните партии в парламента. Тоест, нали, нищо ново не се случва. В момента конюнктурата е много благоприятна в Европа за набиране на държавен дълг. Няма доходност, лихвите в Европа са отрицателни. Разбира се, че и тази емисия ще има глад за нея и търсене, защото всякакви държавни облигации на европейски страни се радват на по-високо търсене от пазара, отколкото предлагането. Лихвите са ниски в абсолютна стойност, обаче не се е променил кредитния рейтинг на страната, не се е променила рисковата премия, тя си остава горе-долу същата, каквато е била. И гладът беше най-вече за 7 годишните, за по-краткосрочните облигации. Но нали, самите облигации те не са кой знае колко интересни сами по себе си. Интересното тук, може би, е, че министърът на финансите вече все повече се ориентира към набиране на дълг от външни пазари, не от вътрешните пазари. Тук има някои въпроси. Каква е разликата? Това е интересното, за това, защото банките в момента са свръхликвидни. Цялата банкова система има свръхрезерви. В БНБ има отрицателна лихва, която ги наказва за това, че поддържат свръхрезерви. И накрая същите тези банки ще ги закупят от посредниците, които, с които правителството пласира мисията. Обяснете ми защо е това. Защо не се пуснат тези облигации и на вътрешния пазар, да може и български банки да купуват? Каква е логиката да могат да ги купуват външни, а не български? Не, то е възможно и вероятно е имало и такива банки, които са купили през тези четирите, които бяха излъчени. Защо не са го пуснали на вътрешния пазар? Сега, тук е точно интересно, че когато се гласуваше новия дълг за тази година, 5,3 милиарда лева, а в него се гласува да има 3,9 милиарда лева външен дълг и само 1,4 милиарда лева вътрешен. Тоест, това правителство сменя изцяло, нали, но не отговаря на въпроса защо. Така, структурата. Обаче, сега, губи се една гъвкавост. Когато имате преобладаващо вътрешно, аз съм ги търгувал тия същите неща в трежерито, когато имате вътрешни емисии повече, имате гъвкавост да сменяте календара емисионния, да правите с БНБ репо сделки и така нататък. Тук сега го няма това нещо. Имате едни дълги срокове, външен пазар. Освен това, на вътрешния пазар, ако бих могъл да кажа, няма как да бъдат мотивирани тези, които са емитентите, от тези, които са бенефициентите. А това на външния пазар е възможно. Румен, има и още нещо. Значи, ние последните години, общо взето, изпукахме така резерва. И в крайна сметка резерва, фискалния, пък и валутния, се попълва основно с приходите, които идват от емисиите. Тоест, очевидно, нали, има някаква тенденция и желание от страна на Министерството да попълва повече валутните резерви. Може би и за сигурност. Може би също и по отношение на това, че в момента лихвите на международните пазари са доста ниски. Но въпросът винаги остава резонен по отношение на това. Добре, данъкоплатците така и така ще обслужват още и още дълг. Не е ли по-добре парите за това да си остават и лихвите, които се плащат тук в страната, пък и банките, нали, са с много голяма ликвидност, свръх резерви. Има си въпроси около това нещо. И какъв е отговор? Аз така ли го разбрах? След като е по-добре вътре, що не продават вътрешния пазар? Един възможен отговор, който може да дойде от правителството, това е,
че вероятно цената би могла да бъде по-ниска, затова защото инвестиционната база зад големите банки посредници е по-голяма, отколкото инвестиционната база в България. Възможен отговор, който аз не бих приял, защото в момента свръхрезервите са достатъчно големи, за да акомодират тези две емисии. Другият възможен отговор, който биха могли да дадат колегите от Министерството на финансите, това е, че все пак такъв тип дълг се емитира по международно законодателство и има по-голяма вероятност, по-голяма част от него наистина финално да отиде в чуждестранни финансови институции и това диверсифицира източниците за финансиране. Българските банки са тук, те са ни в двора. Ако нещо се наложи допълнително, можем да отидем при тях. Боби, аз нямам някакви съмнения или опаснения относно компетентността на Министерството. Там има един професионален изграден екип относно управлението на дълга. Пък и съветващите финансови институции са от най-висок калибър. Как се управлява дълга, набирането, пускането на емисиите? Според мен няма някаква критика тук. Въпрос е причините обаче. Добре, за дълга. Да макроекономическата картина. Професор Вучева предречи дори финансова катастрофа през 2023 година, ако продължаваме така да взимаме дълг. Трябва да кажем, че нашия дълг все още спрямо европейските е нисък. Ние за държавния, говорим за публичния дълг. За публичния дълг, за държавния дълг, за този. Тя обаче казва, че ако продължаваме така, ще стигнем до катастрофа, че това, което го нарича спирална дълга, все повече и повече дълг взимаме и то доста бързо. Така ли е? Има ли такава опасност? На мен ми се струва, че има хора, които се съмняват в размера на фискалния ни резерв. И аз съм един от тези. И на мен ми се струва, че това обърнато финансиране на дефицита с външен дълг цели именно подсигуряване на фискалния резерв, ако правителството не е сигурно, че този фискален резерв може да продължи да се поддържа с приходи от износа, например, и може да се окаже, че износа за миналата година не е бил реален. Валутния такъв... резерв имаш предвид? Да, валутния резерв. Защо да не е реален? Нали имаме данните? Така. Значи, много е възможно този износ, който отчетаха за 2015-та, да има изчетоводно, нали... Стъкмистика. То не е... Не. Но господин Петров спомена, че говорим за публичния дълг. Какъв друг дълг трябва да говорим? За какво друго трябва да стане дума? Ние трябва да говорим за дълга в икономиката като цяло. Точно. Където имаме дълг на фирмите, дълг на банките и дълг на домакинствата. Да поговорим за това. Какви са тези дългове? Ако позволите само да направя крачка назад и да се върна към предишния ви въпрос, към господин Галабинов. Това, което е важно в момента и Министерството го така, да кажа, бърза с емисията на този дълг, е, че вероятно се очаква някаква застраховка по отношение на прегледа на активите за банките. Това е, го пише да, и в бюджета, това е нещо, което го правят. Нали? И това ги кара да бързат и затова го взимат и от чужбина. Тогава да изчислят тази там и да ме разкажат за другите дългове. Има една графика за дълга от държавен дълг на България в милиарди лева от 99-та година. Като я гледам, около 2029 е доста нисък. В момента нали, 2016 е доста висок, но да речем почти 30% от брутния вътрешен продукт. Да, но е седял около 20% и в 90-те, 2000-та година. Не си е с 10% по-висок. Толкова ли по-страшно е това? Значи това е в абсолютни размери, което да покаже в малко по-ясна картина наистина нарастването. В относителни размери картината изглежда доста по-спокойно, но 2009 година не само избрано правителството на ГЕРБ България, от 2009 година започва икономическата криза. И да речеме в цяла Европа. И да речеме, нали, че макроикономическата политика се настройва да стимулира икономиката, само че в България тя стимулира икономиката само от къмто страната на потреблението. Т.е. правителството харчи и потребява. Няма обаче стимули от страната на предлагането. Намаляване на данъци, намаляване на регулации, намаляване на тежести. Тия две неща трябва да върват заедно. Mm-hmm. И сега, когато влезеш в стимули, които са резонни във време на криза, имаш бързо свиване на потреблението, имаш 400 000 души, които загубват работа, има резон икономически, неокейнсианската теория е доста стабилна в това отношение и правителството започва да стимулира, макар и умерено в България, без много да големи харчи, дефицити, за да може да се върти икономиката. Води до едно постепенно нарастване на дълга. Но на графиката видяхме един друг голям скок. Този скок е 2014 година, когато вече имаме кризата с КТБ. Да. Тоест една банкова криза може тотално и много радикално да ти промени картината по отношение на политиката за управление на дълга. И сега, каза Боби, предстоят
преглед на активите на банките. Ако тези активи на банките се окажат доста по-лоши, отколкото се е очаквало, ще трябва да има консолидации. Та консолидация трябва да финансира от някъде с капитал. И няма откъде да дойде капитал в момента, освен от държавата. Тоест, по някакъв начин правителството става един вид гарант. Не само гарант, ами източник на ликвидност и средства от последна инстанция, защото Централната банка не може да го прави и това изисква. Да продължим другия въпрос за другите дългове. Говорихте за корпоративен дълг. За какъв друг? Говориме за дълг на домакинствата към банковата система основно и дълг на банките към чужбина. И общо, като се натрупат тези задължения, се получава една така цифра, която наистина е внушителна. Тя вече е 1,7 пъти по-висока от брутния вътрешен продукт. За справка ще ви кажа примерно, че задлъжнялостта за всички останали държави членки от Централна и Източна Европа е по-ниска. Така че България в тази група, към която е нашата група, към която ние трябва да се сравняваме, е значително задлъжняла. Значително е задлъжняла заради дълга на корпоративния сектор, който беше основно натрупан в периода между 2005 година и 2008 година. Имах може една графика, мисля, че точно за това дълга, да бяхме приготвили. Но това е графиката, за да. Това е за данъците, за да което също ще споменеме. Да. Но, Боби, аз напълно споделям на това твое притеснение, тъй като тази част от корпоративния сектор, която е много и постоянно задлъжняла, тя обикновено, а пък у нас особено, е неефективната, нали, част от корпоративния сектор. Тя зависи все повече и повече да бъде финансирана с дългове. И това в един момент се пренася и в банките. Тоест, българската икономика, както си говорихме по-рано, е всъщност разделена на две субикономики. Едната е доста здрава, ориентирана към износ, не се интересува от държавни поръчки, от еврофондове, даже гледа да стои под радара на правителството и държавата, за да не пострадат от нещо. Те са конкурентни, висока производителност на труда, нарастваща, износа им расте, не искат да вземат заеми, търсят инвестиции капиталови чрез equity, не ги намират, но си се развиват доста добре. От другата страна обаче, може би повече от 2/3 от икономиката, е крайно неефективна и зависи от държавни поръчки и от заеми и от там нататък вече това веща е криза, която ще бъде причинена именно от това взаимодействие на задлъжнелия корпоративен сектор, банките. Нека да видим тази графика, за която говорят, ако могат да пуснат редакторите. Добре, тази вътрешно фирмена задлъжнялост, една фирма държава. Тя не е само вътрешно фирмена, тя даже и презгранична, защото голяма част от дълговете на тези фирми са финансирани от чужди дружества, от чужбина. Било през офшорни сектори, било през компании малки, зависимост от естеството на собственост за съответното дружество. Тя надхвърля 100% от брутния вътрешен продукт. Обслужването вече на тези дългове зависи от печалбите, от финансовия резултат на тези дружества. И ако финансовия резултат е нисък, заради нисък икономически растеж, тогава не пропускате ли още една задлъжнялост, която на мен е любопитна, на общините? Това щях да допълня. Тук колегите Боби и Илия са много прави, че обръщат внимание на корпоративния дълг. Корпоративният дълг е стара слабост от 10 години. Европейската комисия за това ни е сложила мониторинг също. Но за общините, общо взето, там е много непрозрачна цялата история. Значи, говори се, че има дългове общо консолидирани на общини и общински предприятия в диапазона между 585 милиона лева и 1 милиард и 300 милиона лева. Зависи по каква методика и как ще бъде консолидиран. Добре, но на фона още бюджет това не е ли пренебрежива малка величина? Не е, защото като се добави към държавния дълг, нали, към този, който е брутния държавен дълг и се изчисли тогава, вече няма да е 170%, а ще отиде примерно на 190% от брутния вътрешен. Да, бедата не е толкова макроикономическа. За съжаление, бедата с общините е, че колкото повече задлъжняват, толкова повече стават зависими от централното правителство. И колкото по-зависими стават от централното правителство, толкова по-голям ще бъде и политическия натиск върху тях. Пък всяка година има някакви избори и това вече опорочава нещата. Да се оправят, спомням си Лиляна Павлова и премиера, който каза, няма да оправят. Как ще се оправят? Откъде ще се оправят? Те готват сега промени в закона за публичните финанси и съответно в закона за общинския дълг. Според тези промени общините стават доста зависими. Те ще имат право да получават безлихвени държавни кредити за оздравяване, обаче по доста субективни критерии за оценка. Коя община има нужда, коя колко трябва да й се помогне според
ситуация. Слушаме. Да, това е крачка напред. Все пак нека да дадем кредит на финансовия министър, че той имаше смелостта да каже да, има финансово недисциплинирани общини от години, които вече обаче са с нови кметове и от тук нататък ние ще ги дисциплинираме. Въпросът е обаче достатъчно ли е това? Ама аз много харесвам всичко, което казва министър Горанов и него даже го харесвам много, защото сме работили заедно и той е много талантлив и способен служител на министерство. Обаче, ние говорим само за дисциплиниране, а пък и той явно няма пълната свобода да провежда политика. То няма да стане с дисциплиниране. Трябва децентрализиране. А за децентрализиране няма подготовка, защото общините нямат и откъде да събират нови приходи. И пак стигаме на до дисциплиниране. Да попитам, говори се за промяна на... Ако това е така, ще се стигне ли... Говоря за финансовата стабилност вече и данъчната политика. Ще стигнем ли до промяна на данъците? Може ли се окаже, че за да се генерират тези приходи, ако се повече задължаваме и повече дългуваме, ще трябва да дигаме данъци? Разбира се. Значи това, което... Ние сме във валутен борд. Нека да не забравяме това. Това, което трябва да правим във валутния борд, са три неща. Едното е да си събираме повече приходите. Вероятно, тук има напредък. Чуват се така оптимистични, нали, отчети за миналата година, че сме събрали повече приходи от данъци. Второто нещо обаче, което трябва да правим, е да държиме данъците ниски. Е, тук на мен ми е румен и критиката към министъра. Значи мерки само от страна на потреблението. Не видяхме през този мандат намаляване на данъчните тежести и бреме, а пък вече почват да говорят все по-активно и отляво и отясно за премахване на плоския данък. И ако сложиме сега на графика за данъците, ние ще видим нещо, за което никой не говори. Плоският данък е единственият данък, долните две линии, това са двата вида така договори, трудовите договори и гражданските договори, от които са приходите от плоския данък, растат дори по време на криза, когато общите данъци, горната крива, нали, намаляват. Тоест единствената устойчива антикризисна мярка, която в България е проведена и то несъзнателно, това е било въвеждането на плоския данък преди кризата, защото дори по време на кризата, когато 400 000 работни места отпаднаха, приходите от този данък продължават да растат. И за мен това е най-притеснителното. Увеличаване на данъци, при това увеличено потребление на държавата, притиска икономиката да стане все по-държавна и все по-малко конкурентна. Факт е, но някой трябва да покрие дефицитите, а пазара няма да ни даде възможност постоянно да емитираме по 4 милиарда лева всяко 3 месече. Ама за това... Така че имплицитно в бъдещето това, което неокласическите икономисти му казват рикардианска еквивалентност, те казват така, ако вие постоянно генерирате дълг, нищо, че са ви ниски данъците, агентите, защото са умни, ще кажат, ние днес няма да ги потребиме тия пари, ще ги спестиме, защото утре господин Хик ще ни увеличи данъците, защото вече ни увеличил дълга. И ние сме точно в това състояние в момента на рикардианска еквивалентност. Илия, имаш критика към министъра на финансите, аз пък имам критика към правителство за третото нещо, а то е да намалява административните разходи. А ние не виждаме такова нещо. Значи след 2008 година, ние сме всяка година в дефицити, основна причина за тези дефицити е увеличаващия се обем на разходите. На държавни разходи, административни разходи, държавна администрация. Нещо, с което и това правителство към момента не се справя. Нали, трябва да се направи в държавната администрация реформата, да се урежат някои разходи. Една икономика не може да расте, защото правителството харчи или плаща повече заплати. Трябва производителност на труда. Ами тогава ще взимаме заеми, с които си погасяваме старите и ще правиме се нови и нови, по-големи държавни разходи. Но очевидно това има край. Някъде ще трябва да спре. За съжаление ще има. Да видим каква реформа ще предложи кабинета и дали ще видим прословутата реформа в държавната администрация и на режимите, и на услугите, и на хилядата бюрокрация, а и на бройката, нали? За това говорим. Това беше преданието за днес. Накрая на преданието ще се позволя да изкажа моето съболезнование на близките на починалия днес Павел Чернев. Един човек, който познавам от много-много години, който беше активен политически и обществено, който беше ярък, шумен, ден. Дали сме го харесвали един път или не, той ще остави следа и спомен във всички, които го познаваха. Доста нелепо днес е починал. Мисля, че няма и 50 години. Съжалявам за това. Още веднъж моите съболезнования към неговите близки. Ще се видим отново другата събота. След малко започват номерите на канал 3. Не сменяйте канал.